Здравейте, приятели, казвам се Христо и сега ще ви покажа едно хубаво дърво мушмула. На днешно време се заражда интереса към този дървесен вид, леко позабравен. Тук почти е цъфнало. Пъпките са на бутон. 14 май. 700 метра над морска височина. Едно от последните цъфтящи дървета. В интерес на истината. От плодните. И едно дърво задължително задържащо плод. Сравнително цветуща корона. Забравено край един път в шубрака, обрасло с повет, с други неща. Сравнително приличен екземпляр на своя вид. Тук съм го обиколил с една рулетка и рулетката показва 1 метър без малко на около 60-70 см от земята. И това дърво мушмула много често се оказва ашвадисало на подложка глок. Тук отдолу избива подложката. Много е трудно в шубрака да се види. Но листенцата на глога коренно различни. И така това бавно растящо дърво глок, което много хора даже не знаят, че е дърво, преди наистина доста години е дало корен на една чудесна, силна, жизнена мушмула, която, забравена от хората, на едно до голяма степен изоставено място, цъфти, дава хубави мушмули, за който мине или за птици. А тук не само откриваме едно дърво мушмула, откриваме от същия корен, може би, още една мушмула, която прекрасна, силна, жизнена, дори блъска млади клони, расте, преплита се с другата, която втора прекрасна мушмула, изключително трудно да се види изплетеницата от клони и листа. Отново е на глок. И така, този шубрак, абсолютен, плътен, гъст, цели 2 стъбла мушмула на две страни, а отдолу подложка глок. Така че бъдете и вие заинтригувани към вашата природа и ще разберете, че вашите деди и прадеди са работили с нея, а не само да са я наблюдавали и да са наслаждавали и да си въобразявали, че природа и човек са отделни неща. Желая ви прекрасни успехи, многовековни!